Снощи, ако сте гледали мъжкия дуел във фермата, трябва да знаете кой е тук. Сетихте ли се? След като миналата седмица на гости ни беше бащата на фермата Гечо, днес при нас е неговият отстранител Станислав, който отпадна в екстремен дуел с пчеларя от Козлец Яни. От първия ден на селското реалити горският бе определен като фаворит за спечелянето на 100 хиляди лева. Какво не му достигна, за да продължи до края? Успя ли да свърши цялата работа във фермата? Беше ли себе си, както обичаше да казва? И трудно ли му се разбира какво говори? Преди да разберем, нека видим част от интересните моменти на Станислав в шоуто. Дами и господа, аз съм Станислав Ласкин, младата тупалка. Сетихте ли се? Станислав за мен е курорта на фермата, защото всяка сутрин, когато стане, вика: Ивре, курорте! Е, курорте! Станислав за мен беше душата на фермата. Ви ги разпражваме, тук сме прости хора. Беше пълен с дивоти. Тя гащи са на стената на срама. Е, там ще закачам всичко. Отзад как? Това е много сияк човек. Стаска много секси, само трябва да отбележа. Няма скъв от човек, като него не съм виждал. Вижте, какъв таласа ме. Какво става, хора? Той си беше това, което си е, не се интересуваше как говори, сетил и се, на лъй. Сетил и се, въпрос. Смешав отговорил, не знам, Ванка, сетил и се. Сетил и се? Then I posta in the city, Mr. Ibanez tonight. Той е един прекрасен човек, да, понякога първичен. Каквото му е душата, това му е в устата. Аз винаги това е така. Си изразявам от името на всички, затова мен не ми се кеви дена и много, ама па ми дреме, разбираш ли ме. Изключително кадърен, изключително работлив. Внимание, ма етапа на толста ни са в кукурата, свърши човек. Много пъргав, много бърз. А и умея. Всичко умее той. Ей, чумата, шапка му свалям, само я направи от началото до края. Чарвайте, дай! Станислав е много силен играч. Спор няма. За пети път Станислав спечели имунитет от ратайство. Влезе в играта като бив затворник. И всъщност се оказа, че той е голяма душа. Мислех си, че Станислав е пич, а то врат се оказа и е големия пич. Ева, му прави, че е истински машкари. Съжалявам, че няма да е накрая с мен в последната седмица. Au revoir. Сетил и се. Аз вече е Станислав Ласкин. Здравей, добре дошъл. Да, сигурно трябва много да те яд тебе специално. Отпадаш толкова близо до финала и то при положение, че през цялото време беше в ролята на един от фаворитите. Ами, силно казано да ме яд, но да, смисъл не се кефа определено, че напуснах фермата. Но за мен това беше невероятно изживяване и съм горд, че участвах в точно това предаване. Смяташ ли, че сбърка някъде? Гледна точка на всичко, което направи или не направи в фермата. Ами, ако трябва да бъда честен, не мисля, че съм сбъркал никъде. Дал съм всичко от себе си, а пък това, че загубих, е божа работа. Така е трябвало да стане. До там е бил начертан пътя във фермата. Аз съм доволен. Не се оплаквам. Тоест, обобщението какво ти? Изкара си добре във фермата? Обобщението ми е, да, изкарах си окей, направо бомба. Все перфектно беше. Ма ти беше много луда глава. Това много забавляваше хората. Това, ти такъв човек ли си и това играеш за хората? Ами аз казвам така, че хората могат да се представлюсват 10-15 дена. След това не могат. Смисъл... Какво да правят? Хората могат да се правят на интересни, да се правят на интересни и да са с маски, примерно 10-15 дни. След това вече не могат, нали? А пък аз 3 месеца няма как да се правя на интерес, защото ако успявам 3 месеца да го направя това нещо, смисъл, ти си готов за Холивуд. Направо съм си готов, да, за рора в някакъв филм, нали? Но аз съм си такъв, смисъл, който ме харесва, благодаря му, който не ме харесва, да е жив и здрав.
И това... Виж колко какво благопожелание възпитано отправяш. Предполагам, че го формулираш и по други начини, но... Възможно е, да. Ама не се плаши от работа. Това си е трудно там, обаче ти направи, ти и Гечо направихте всичко. Аз имам един мой лав, страх пари нямам. Тоест, две думи, нито ме е страх от работа, нито ме е страх от нищо. Аз съм си такъв какъвто съм и си действам колкото мога. Стратегията ти някаква имаш ли? Ми не, стратегията ми беше да съм си аз, това е. А какво ще направиш с парите, ако ги беше спечелил? Още като влизаш и каза, че план имаш. Ами да, по принцип плана ми, ми беше следния. Да ги инвестирам в направата на цех за производство на мебели, който с брат ми в момента си го осъществяваме пак, но по малко по-сложен начин, защото парите са малко и не мога да го направя така. Ако бях взел парите, ще да ги инвестирам в цеха за мебели. Ние с него правим мебели, които са бутикови де-факто от корени, от клони на дървета и такива неща. И иска да ги да направя това нещо, но пак ще го направя рано или късно. Как те посрещнаха като излезе? О, човек беше невероятно смисъл. Пред нас имаше страшно много хора. Смисъл, предимно мои познати? Приятели. Не? Непознати? Не, повече мои приятели, защото непознатите, те не знаят къде живея, нали? Mm-hmm. Не ми знаят точния адрес. Но имаше много хора, беше много, много готино и не ме оставят на мира, наистина, за което супер много се радвам. Аз, докато бях във фермата, нали, не знаех как изглеждам в очите на хората и дали изобщо си нямах представа дали имам отвънка почитатели, фенове, дали съм впечатлил някой. За мен най-важно беше да не се изложа пред семейството ми, да не изложа семейството ми най-вече. След това оттам натам не ми интересува кой ще ме харесва и кой не. Семейството какво каза? Ми семейството ми беха супер изкефени. Смисъл, много се кефиха на мене на самото ми представяне. Баща ми и брат ми казват и майка ми, що загуби са? И аз казвам, що? Защото така е трябвало да стане, нали? Но като излязох навънка и като разбрах колко много хора има, които ми се кефат, и тогава наистина ви казвам често, тогава наистина ме хвана яд, че загубих, защото си казах, ей, пред колко хора съм ги разочаровал, нали, че... Отразява ли ти се на самочувствието са на негото? Т.е. ти си, виждаме, че си свободен човек, така? Не. Почва ли така малко да се възгордяваш? С кое се възгордявам, че паднах ли? Не, затова, че си натрупал толкова така, много популярност. Почитатели, както ти казваш, и хора. Не. Ами аз съм си такъв, какъвто съм. Смисъл, мене не ме интересува, даже ако трябва да бъда честен, един... Дори малко ми е някакво кофти, защото до сега не съм бил известен, нали, в кавички. И като се разхождам по улицата и хората ме гледат и така, и всеки иска някой нещо да ме пита, и мен ми става някакво такова смотано, такова... Сдухвам се направо. Mm-hmm. Почвам да ме притеснявам, аз... Окей, ама... Да, бе, ти не си свикнал на такова... Да, не съм свикнал на такова внимание. Ще дам възможност на всеки, нали, да се запознае с мен, ама то не става днес сутрин, то наистина са много хора. И аз почвам да ми казвам, що не говориш, що не пишеш, що това, що... Е, как да ви отговорим на всичките бе, хора? Добре, понеже няколко пъти спомена брат ти Николай, аз предлагам сега да го чуем самия него. Какво ни каза за теб? Моя брат във фермата се справя горе-долу добре. Прямо нашето очакване, нашето семейство. Нашите родители не се срамуват от нищо, защото той е напълно себе си и в предаването, и така и навънка. А малко избухва, след като избухне и осъзнае нещата, че някой път, ако не е прав, много път се извинява или поправя грешката. Късмет не му стигна на моето братче. Само късмета му куца. Той преоткрива винаги нови таланти в себе си, така като гледам и в предаването. Не знаех кога, че е моден дизайнер. Разбирам се с моя брат, защото горе-долу говорим еднакво. Израснали сме заедно в една среда, живеме 28 години, не сме се разделяли. През тоя фареста ни накара да осъзнаваме цената на живота, цената на свободата. Промених си малко виждането, съвсем по различен начин вече оценяваме нещата. Станислав е доста съотдаден, доста чувствителен, малко е жалостив. Той аз съм малко жалостив, но той е повече жалостив. Една вечер, както се е вкъщи, гледах телевизия, гледах новините по BTV. И моето братче се прибрал някъде с още едно момче. Някъде беше около 16 годишен, пич, готин. Само че аз мислих, че са приятели или че някакъв негов приятел. А то се оказа, че моят брат го е намерил на пътя. В процеса, на който са пътували заедно, брат ми беше разбрал, че това момче е бездомник и е тръгнал в един дом за сираци в Пловдив. Приютихме го вкъщи, вечеряхме заедно. Сутринта му купихме един билет за Пловдив. Сбрахме някакви парички и го спратихме за Пловдив. В нашото село Доспей, което е центъра на вселената, имаме си много готини лавчета, които си ги разбираме само аз и моят брат Станислав, и който един от тях е пуна фута с тогоне, и ще дам възможност на моят брат Станислав да го обобщи в ефир.
преди да ни го обясниш, да ни го повториш, защото аз дори това не мога да направя. Смисъл, те лафовете са безброй, нали, в България като цяло. Един от това лаф, който го каза брат ми, е пуна фута с тругоне. Тоест, бабите, нали, носят такива престилки, фусти им казват. Пуна, нали? Трябва да е пълна, да, може би. Пуна е пълна фуста с сини сливи, нали, на сини сливи казват тругун. Ага, тругун. Еми да, в смисъл в някои краища на България. Дай ли още някой, дай ли още вече много смешно? Ми лафове, лафове бол, нали? В смисъл, той, който е един от лафовете, когато го казах във фермата, отдалече ми се виждаш прост, като се приближим, не съм се излагал. Това е силно. Прост, като се приближи, не съм се излагал. И такива още много, много, много. Браво, браво. Добре, и ти ли смяташ, че доспея центъра на Вселената като брат ти? Ами да, доспея, разбира се, че е центъра на Вселената. В смисъл, това е моето родно село, аз там живея. Нали, живея и в София, но това е моето село, което да се надявам, не искам да го напускам, нали, поради една или друга причина. А пък и срещу нас е сложен и паметника на Пейси Хилендарски. И ние с брат ми се шегуваме, че поне сме му намерили гуменяците в нашото мазе, затова са го сложили пред нас. Добре. Я тя ми диштура ти идва. Гуменяците. Така, са, ти как реши, че искаш да станеш полицай? Ох, това защото е... и като такъв си работил. Аз съм работил като много неща, но да, ами един ден просто видях, че има конкурси в страницата на МВР. И си казах, що пък да не пробвам да стана полицай. По това време с какво се занимаваше? Пак с дървен материал. Цял живот занимавам се с брат ми, само единствено с дървен материал, търговия и преработка. И добиване. Реших да кандидатствам, кандидатствах. Взеха, че ме приеха. И работих 4 години, поина почти 5 години. Като полицай. Бях ППД, това е патрулно-постова дейност. После бях в КОС. КОС е контрол на опасните средства. После бях в паспортна служба. Смисъл, нали, сменил съм доста неща. Ама ти си минал по доста да служби. Да, не съм бил с години там във всяка една институция, нали. По-скоро, както и да е. Въпросът ми е такъв, след това бях ОДЧ, ОДЧ оперативна дежурна част. Там приемаме сигналите на 112, правиме справки на хората и пращаме патрулите, примерно, на сигнали. Това ми беше последната длъжност в системата на МВР. И как приключи твоята полицейска кариера? О, тя приключи много интересно. Смисъл... Филмово? Общо, взето да. В панделата ли? Ми, не, започна се от това, че ни хванаха с дървен материал в нас, който нямаше контролни марки и те го изтълкуваха, че е незаконен. Ама това е дълга тема, която за нея няма време. Те са го изтълкували или си ами не, той нямаше контролни марки, защото контролните марки се слагат след експедицията на материал, пък той още не беше експедиран, но... Нали, това е 2014 година тогава. 2014 година. Може би това е първото ти влизане в медиите, може би, защото тогава има съобщение, да, 11 че февраля, си е разтуван за бизнес с незаконен дървен материал. Да. Там какво се оказа? Осъдиха ли те? Не, там не ме осъдиха, защото в процес на цялото разследване се оказа, че не е точно така, както трябва да бъде. Значи, или... ти, бидейки полицай, паралелно си движиш бизнеса с дърва. Не, той е на майка ми. В смисъл, фирмата е собственост на майка ми от 86-та година. А вие с брат ти си работите там? А ние с брат ми, да, през свободното време. Това не ли конфликта интереси? Ти имаш ли право, като си полицай, да... паралелно някаква нямам друга право, работа. Не, нямам право, но аз помагах, смисъл, аз не съм на трудов договор бил там да работя. Конфликт интереси, хората ще карат да... Защото гатера ни е в двора на къщата, нали? Смисъл, сега какво да не се мотам и в гатера, нали? Нямам право да живеем в къща, като съм полицай, примерно. И след като се случи тази случка, затвориха нашата фирма за 6 месеца и ние с брат ми решихме през тия 6 месеца, нали, освен че сме полицай, защото и брат ми беше полицай, да не бездействаме и да нещо да направим, в смисъл, някакъв бизнес, който да изкарва пак някакви пари. И решихме да отворим едно заведение, като кафе, нощен клуб, подобно. Влязахме в интернет, нали, и почнахме да си чувъркаме заведение под найем в София и в Пловдив. В София наймите бяха много големи и нямаше ни стигнат парите, нали, смисъл, за да го направим така, както искаме ние да го отворим. И харесахме едно заведение в Пловдив. Отидохме, гледахме го, взехме го. Реставрирахме го, направихме така, както искаме ние и почнахме да го бачкаме, смисъл да го работиме. Само че защото то беше и нощен клуб, нали? И вечерта в самото заведение се е продавало дрога де-факто. Смисъл, това го разбирам. В един момент, когато ме заключиха, беше ми много интересно тогава. Ама как те идват направо по сигналите? Не, сега ще ви обясня. И те са си водили разследване, смисъл полицаите. И той е собственика на заведението, който е де-факто. Аз съм му наемател.
и собственика на това заведение се е занимавал с такива неща. И какво се случва? Понеже ние с него се чуваме по телефона. В смисъл, брато, ела да ти плата, примерно, найма, ела да пиеме кафе. В смисъл, някакви такива неща. Да, аз гледам да поддържам някакви приятелски отношения с... Защото той е собственик, аз съм наймата, нали? Защо да не сме в добри отношения? По-добре сме в добри, отколкото в лоши. И един ден, както си пътувах от Пловдив към Самоков, се прибирах и на Стамбулиски, на Кръговото, ми слага, имаше много голям поток от коли, ми слагат палката и аз си давам 10 мигач, спирам си, служил си кола на всичко. Добър ден, добър ден. Аз му казвам, добър ден, колега. Той е колега ли си? Аз му казвам, да, показвам си картата. И... А ти по това време си действаш полицай? Да, аз съм си полицай, бе, човек, си му показвам картата, смисъл, аз не лъжа, за което. Показвам си картата и той ми вика, може да те помоля да слезеш? И аз му викам, па няма проблеми, слизам. И той ми обяснява, виж са, пич, тук ще помоля да се обърнеш да сложа белезниците, тук да не правим цирк, да се гоним по ливадите. И аз му викам, нещо да не се объркам. Да, аз мисля, така бях потресен. И му викам, окей, слагам си ръцете отзад, заключваме. И аз му обяснявам, викам, пич, за какво става въпрос, бе? Еми ние не знаем, ще разбереш, ама баба. Чаках и дам 4 часа, 5 часа ги чаках в ливадите, умрех от джега, това беше на 14 август. И идват страшно много хора, дойдоха, почнаха някакви щуроти да ми говорят. А пък аз си бях купил един двигател, което е по-смешното. Бях си купил един двигател за другата ми кола, защото беше блокирал двигателя. И двигател беше в багажника. По смисъл на закона, двигателът, той нямаше документи за собственост и де-факто е незаконен. Да. И те идват, слизат от буса и ми казват, имаш нещо незаконно в колата, което искаш да ни предеш. И аз им казвам, имам. И те, къде е? Вижте, че по да, тема. Да. Ама да, те си мисля, че е по тази тема за наркотиците. Аз викам в багажника. Къде бе? Да, и аз това на багажника ме, този двигател по смисъл на закона е незаконен. Викаме, това е незаконно. Ти знаеш, се подиграваш, уа, това е нова. И аз им казвам, не бе, хора, аз не знам за какво говорите, бе. Честно и казвам. И те ми обясняват, ти ли ще продаваш тук дрога в Пловдив. И аз им казвам, каква друга, бе? И само като чух дрога, викам, о! Викам, няма проблеми, давайте, викам, че трябва да си ходим, викам, вие си правите майтап, ама. И те викат, ти скоро няма да си ходиш от тук. Заведоха ме в главната дирекция и вече там, нали, смисъл, влизат и тия другите, тоя собственика, са още някакви, аз тия не съм ги виждал през живота ми. И разбирам, че де-факто става въпрос за трафик на дрога, за не знам какво. И питам, защото те ми обяснят вече, не ме заключват, няма как да ме заключат без да ми обяснят за какво става въпрос. И той, като го питали накратко, дали да приключим историята, като го питали той е казал... Собственика. Да, собственика, задържат го с дрога и му казват от кой я взимаш на някакви такива неща. И той е казал, двамата брати от Самоков ми я карат. Явно го е било страх да каже от кой я взима. И двамата брати от Самоков, на собственици на заведението ми я карат. И оттам бум, треси, нас ни заключват и ети филм. И колко време прекара ти в затвора влезе ли? Да, значи вратна ги всичките тия етапи, арест, затвор, ТПО. Тоест присъда. Да, с присъда, ефективна. Колко време беше в 7 месеца? Да те осъдят, явно има някакви много сериозни доказателства, като знае колко значи, трудно се стига до осъдителни присъди в... Абе, не се стига много трудно да ви кажа, честно. Пловдив е доста сериозен съд. Ага. Там никой да не закъсва. И са те осъдили на колко? Осъдиха ме, защото... имаше едната опция, която има в закона, нали, не че е моя, е да отричаш и да претендираш, че си невинен, невинен, да, докато не свърши целият процес. Mm-hmm. Само че моят адвокат ми каза следното нещо. То процес може да свърши след 2 години. От тук няма да мръднеш. Тоест, единият вариант е признаваш се за виновен, да, и ти дават, примерно, смисъл, прави споразумение с прокуратурата и ти дават някаква присъда. Не по-малка, а някаква. Другият вариант е съдиме се до... Кесиш тук години. Съдиме се до край и каквото стане такова. И аз му казвам, е така, седиме с брат ми, си, нали смисъл, ние не можем да се видим с него. Като ни събраха и му казвам на брат ми, о, човек, кажеш, взиме тук 2 години, ме, лут ли си? И той ми казва, брат, как кажеш, смисъл, какво искаш? И аз викам, да се признаваме, да ни дадат колко ни дадат и да си ходим, бе, ти добре, си викам, аз тук ще откачим, докато... Смисъл, защото там напрежението психическо е много, много лошо да не знаеш колко време ще трябва да си там. И поради тази причина аз викам, брат, да се признаваме за виновни. Да ни дават колко ни дават. И се признахте за наркотрафиканти едва ли не? Еми, да. За снабдители на дрога ни дадоха само 7 месеца. Грубо казано, се признахме за виновни и ни дадоха 7 месеца. И си ги излежахте. Е, какво да правим? Смисъл, не мога да си ходиш и да искаш, това е положението. Кво ли беше в затвора? Ами да ти кажа честно, ако трябва да бъда честен, аз съм такъв, в ареста беше много по-тежко, защото там си в 12 квадратова стая с 3 човека, 23 часа си затворен, там се води усилен строг режим. Mm-hmm.
И е пресе така една дупка, ти дават храната и ти я вадат. Нали? А в затвора се разходиш по двора? А в затвора, ако трябва да бъда честен, аз казвам това лавче, в затвора е като детска градина за големи хора. В смисъл, там си 200 човека в един коридор и е доста, доста по-добре, защото иначе си като птиче в клетка в ареста. И там е супер напрегащо, 23 часа направо и стрещеваш на макс. В смисъл, можеш само да четеш и нищо повече, и като ти сложат някакви в килията още двама, които са, които няма какво да си кажа. Стех е много тъпо. Да, интересна история, но вече не си полицай, нали? Не. Не, защото се всички да тия премеждат, ти си оставаше полицай, но до този момент вече не. И не съм там, минал съм и полицай и... и от другата страна. И от другата страна, да. И какво друго си работил? Ами, карах един собственик на една дискотека тук в София. Работил съм готвач, сервитьор, барман. Занимал съм с дървен материал. И си предлагал брак пред 850 души. Да, аз прочетох, имаше една статия в интернет, която пише, че въпросната жена ми е отказала. Не, не ми е отказала. Предложих брак в един хотел в Банско. Без значение кой е хотела. Пред 850 души на студентския празник. Ага. Тогава и предложих. Тя каза да. Беше много интересно наистина. Но след година и половина се разделихме. Тоест 4 години и половина бяхме заедно и се разделихме. Преди е служените обаче. Еми... по-добре, че не сме служени. Е, разбира се. И да. Сега имаш ново гадже. Сега си имам нова приятелка, да, която наистина обичам, искам да съм с нея. Ти беше казал, че като излезеш от фермата, ще й предложиш брак. Това случи ли се? Е, не, не се е случило, защото аз излядох много скоро. Деца вика, о, не, да. Деца вика, да, да. Вчера ми, да. Деца вика, тия дена. Тия дена, не мога да наваксам за всичко. Има време за всичко божа работа и както, ако е писано, ще стане. Ти понеже много приказки изприказва срещу жените във фермата, твоята Теодора с какво ги превъзхожда? О, моята Теодора ги превъзхожда с всичко, честно. Смисъл, наистина ми казвам... Е, кажи три неща. Еми, с какво? Може да готви. Ето това, виж откъде се почва. Ама да. Това е важно. Може, хора, да. Добре. Значи, в един момент се оказва, че това е по-важно добре, от сексовете. Аз ви казвам честно, че добре, да добре, че беше мама Галка. Та дойде да ни сготви малко да хапнем нещо да. Друго, освен чай от леща. Ми превъзхожда ги с готвенето. Най-ценно качество. Второ качество. Да, с това, че... Мисля, не искам да ги изброявам, защото така пък обиждам другите. Без значение, превъзхожи ги по много неща, затова съм с нея. Грижовна е за... едното готвене, кажи още две неща. Кажи още две неща, ще обидим момичето. Ами добре, много е наистина грижовна, много, много е себеотдайна, смисъл много се... Тя прави всичко, разбираш ли, човек. Тя дори... Аз не знам какво лошо има в нея. Нищо, може би. Толкова е добра, толкова е... Тя е душичка. Не знам, да. Смисъл, не мога да опиша с една дума. Тук трябва да ви говоря само за нея един час. Браво, важно е да сте щастливи, разбира се, всичко да върви, защото по-важно това няма. Сега какъв бизнес ще захванеш? Ами сега занимавам пак с мебелите. Дървения материал. Не, нещо, някоя щура идея на ти ли е хрумнала? Между време. Ми, щури идеи имам, ама... Не, сега за... решил съм за феновете ми. Ще... Аз направих днес една тениска, която е за феновете ми. Извинявам се, че така прозвучава в ефир, нали? Направих една тениска, която е много готина, ще я видят. Тя е с моята снимка отпред, долу пише сетил и се. А пак отзад на тениската е логото за мебелите ми и с един култов лав. В смисъл, няколко култови лафа. Супер. Да. Кой е твой фаворит само за финала? Моя фаворит за финала, аз ви казвам, че това за мен е Яни. Не, че омалуважавам другите, но за мен Яни е един от достойните играчи, които имаше във фермата. Благодаря ти. Но успех ти пожелаваме, защото сетил и се, обаче времето свърши. Да, сетих се. И изчезваме. Сети, Станиславе. Да. Сетих се.